ние продължаваме в някакъв смисъл да говорим за пътища, макар и в съвсем друг някакъв емоционален смисъл, защото следва разказ за любов, военна мисия и послание, историята на един снайперист и една народна певица и нейният начин да бъде до него навръх рождения му ден и въпреки хилядите километри между тях. Тази история разказва Милен Ангелов. Честит рожден ден, мило! Надявам се, че те изненадвам приятно с това видео. Обичам те, чакам да се прибереш и много силно те прегръщам. Мила моя момче, честит рожден ден. Много те обичам, чакам те с нетърпение и ти желая всичко, всичко най-добро. Да се сбъднат твоите желания и амбиции. И много любов. Честит рожден ден и здрав да си. Да посрещнеш личния си празник на хиляди километри от родината, далече от любовта на най-близките си хора. Това е историята на ефрейтор Крум Хаджи Петков, който преди дни отбеляза своя 40-ти рожден ден. Снайперистът с един от най-точните мерници не само в България, но и в Европа. Заради уникалните си изстрели печели десетки награди. Добре познат и в Германия, където на състезание успява да оцели портокал от 800 метра. Участвал е в 20 мисии в Афганистан през 2012 и 2014 година. В момента отново е там, отново на мисия. Там посрещна и своя 40-ти рожден ден. Отпаднаха изненади като торти с снимка и такива разни неща, какво ли не мислих. И в крайна сметка, понеже след състезанието му в Германия много медии отразиха неговите постижения, реших, че е по-добре да го изненадам. Крум и Владислава се запознават във Фейсбук. Събира ги упорития характер на Крум. Тогава той е сигурен, че Владислава е жената, която търси, а тя е убедена в обратното. По професия Влади е народна певица и свири на гайда. Заради негова сигурност не можем да ви покажем Крум Хаджи Петков в реална обстановка. Крум каза, цитирам, гръмнат съм. Гръмнат съм, защото никога никой за него не е правил нещо такова и никога рождените му дни за него не са били празници, по неговите думи. И аз реших, че това не може да бъде така. Крум Хаджи Петков е ефрейтор във военното поделение в Хасково. Демонстрира невиждани умения по време на учение и впечатлява военни от НАТО. Крум е поставил рекорд систра помишена от 1,5 км без опора на оръжието. В армията влиза през 2009 година, а през 2012 става снайперист. Родолюбец, изключително принципен, който се опитва винаги да дава пример с много голямо сърце. За мен ти си жената, която ме кара да изпитвам човешки чувства, заради която искам да се върна в добрия свят. Светът без война и насилие. Да виждам усмихнатите лица на хората там, където си ти. Макар и само от една година да са заедно, Владислава отборява дните до края на месец ноември, когато Крум се завръща от поредната си мисия. И заедно ще продължат да пишат своята приказка.